Очевидно Кирил Добрев може би е знаел, че тук ще има някаква такава трансформация около президента и веднага се опитват да се присъединят. Нали, видите ли, ние вече сме срещу ГЕРБ, никога повече коалиция с ГЕРБ, никога повече Делян Пеевски. Кой ще ви повярва, момчета? Никой. Кой ще ви повярва? Вие така приказвахте и за изборите в София. Ние сме алтернатива на сглобката в София на 17-те години управление. Знам, аз ви подкрепя в Паметника. потърпевш съм. Паметника беше червена линия. Нали щяха да го спасяват? Дори не попитаха сега Да, за 11 месеца. не исках. Никога не зададаха въпроса. Да, Иван Иванов. Каква е съдба? Какво стана с този паметник? Едно писмо до областна управа не написа. И сега тези хора, Зафиров. които буквално втория ден отидоха и се направяха сглобката и с ППДБ, които рязаха паметника и го ядоха и на торти и на еди какво си, и с Бойко Борисов направиха икономическото мнозинство. Сега те ми декларират, че видите ли повече никога ГЕРБ да. На кого лъжиш?